Ако всяка сутрин се събуждате с непоносима скованост във врата, болки в раменете, мъглявина в главата и усещането, че не сте мигнали цяла нощ, съществува много конкретна физическа причина, която тихо саботира тялото ви по време на сън. Но открих метод толкова ефективен, че напълно заличи болките ми още от първата нощ и ще ви разкрия точно как работи. Преди да обясня как превърнах неспокойните си нощи в дълбок, възстановителен сън, отидете веднага в описанието на видеото, защото съм оставила там официалната връзка на производителя с огромна промоция от 70% отстъпка. И това е много важно, тъй като само тази връзка гарантира 60-дневната гаранция доволен или парите обратно. Когато купувате от външен препродавач, упражняването на гаранцията и след продажбеното обслужване бързо се усложнява. В продължение на години смятах, че сутрешните ми болки са просто от умора или стрес. Но истинският виновник беше старата ми класическа възглавница. Тя се сплесквала нощем, принуждавайки гръбначния ми стълб да се разцентровира и натрупвайки ужасно мускулно напрежение от врата до кръста. После открих Дарила Ерго и това буквално промени всичко за мен. Още повече ме убеди фактът, че Дарила Ерго не се е успокоил след успеха. Тяхната възглавница вече беше призната за една от най-добрите на пазар, но през май 2026 година. Те пуснаха в производство нова, още по-усъвършенствана версия. Не е революция в сравнение с предишния модел. Това е внимателна, обмислена еволюция, която усъвършенства всяка вече отлична характеристика и я издига на следващо ниво. Именно такъв подход отличава сериозна марка, която непрекъснато се подобрява от обикновен моден продукт. Дарила Ерго потвърждава авторитета си в областта на ергономичния сън и именно за това им имам доверие. Това не е обикновена възглавница. Това е революционен ергономичен дизайн с форма на пеперуда, който наистина работи с тялото ви. С перфектно обмислените си размери, 54 см ширина и 36 см височина, тя предлага щедра опорна повърхност за глава, врат и рамене, без никога да ви ограничава. Щом легна върху нея, нейното ядро от висококачествена мемо, пяна се адаптира перфектно към мен, без да се свлича, подпирайки врата и раменете ми независимо дали спя по гръб, по корем или настрани. Съставът е просто невероятен. Тя разполага с усъвършенствана технология за охлаждане, която активно разсейва топлината, като ме поддържа свежа цяла нощ без изпотяване. А материалите са напълно хипоалергенни и ултрадишащи за истинско усещане за чистота. Най-много ме впечатлиха техническите зони за опора. Задните опорни крила активно поддържат позицията ви цяла нощ, предотвратявайки изплъзването на главата в неправилни гли по време на дълбок сън. Има и странична опора за ръцете, която напълно премахва неприятното усещане за изтръпнала ръка при събуждане. Проблем, познат на много хора, спящи настрани. Добавете стратегическа опора за челюстта, която поддържа дихателните пътища, отворени за естествено предотвратяване на хъркането. Място за слушалки и прецизни извивки, които нежно стимулират блуждаещия нерв за дълбока физическа релаксация. Резултатите са потвърдени от хиляди потребители. 82% се събуждат с пълна енергия и 85% съобщават, че спят значително по-добре от първите нощи. Аз, която винаги бях изтощена, вече се събуждам с много по-ясна концентрация и нулева мускулна скованост. Ако и вие искате да спрете да страдате нощем, да премахнете постоянната умора и да се събуждате с напълно отпуснато и обновено тяло, сега е идеалният момент за действие. Кликнете незабавно на официалната връзка в описанието, за да поръчате своя Дарила Ерго директно от производителя и да се възползвате от огромната 70% отстъпка, преди тази последна възможност да изчезне. Ползвате се и от 60-дневната им политика за връщане без никакъв риск, за да го тествате у дома спокойно, което ви защитава на 100%.
Не позволявайте на лошото оборудване да руинира здравето, дните и емоционалната ви устойчивост. Присъединете се към над 30 000 вече доволни клиенти. Кликнете на връзката в описанието сега. Подарете си луксозния комфорт, който заслужавате, и усетете разликата утре сутринта.